в днешното видео ще пробваме ето тази напитка, която не знам даже какво е, никаква идея. Това е лимонада, обаче е много интересна, защото не е метално, не е кенче, а е направено като кенче, иначе това е пластмаса. Вижте го как е направено. Но преди да опитаме, се абонирайте за моят канал, дайте лайк на това видео и харесайте всички други мои видеа, които съм правила. И струва само 1,55 лв. Това е супер евтино. Обаче капачката... Аз нямам ногти, аз си ги отрязах и... Я не мога да... Ще върна като го отворя. Така, хора, тук съм. Върнах се с една вилица, защото сетих се да пробвам един лайфхак, който мисля, че беше някакси да се сложи самата лъжица или вилица, ама може ми и така да я отворим просто. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, кратко К, Л, М, Н, П, Р, С, Т. Това даже не може да се щупи. С, У, Ф, Ф. Не знам. Това мирише на маракуя и на маракуя, мисля, че само, защото нали тук пише, че е вкус на маракуя, но мирише само на маракуя, на лимон не чак толкова. Но нека да го пробваме за 1,50 лв. Струва ли си. 3, 2, 1. Хора, всъщност това има вкус наистина на маракуя и на лимон и на ананас или на манго или това каквото е. Манго и маракуя. Но е много сладко първоначално като го отпих и след това имаше един много такъв... след като го отпих беше много сладко, после сладникавостта впадна и после като го преглътнах и после вкуса беше супер сладък. Иначе има вкус на степче с лимон. Следно смесите сок от манго и степче от лимон и то е същото. Абсолютно степче за 50 вижте какво е. И не давайте 1,50 лв. за това, моля ви се. В смисъл, напитката е яка, в смисъл хубава е, вкусна, нали? Става при топлите горещи дни. Такъв комар. Става при топлите горещи дни, обаче така да си я пиеш няма смисъл. Ама взела съм се, ще изпия. И това беше това видео. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да си пхачите парите за това. И пак ви припомням, абонирайте се за моят канал и харесайте това видео от мен. Чао!